Изгрей, изгрей ясно слънце, да огрееш двама млади. Двама млади, влюбени, дето искат да се оженят. Да се оженят, дом да създадат, шарени люлки да люлеят, дребни дечица да милуват, да добруват. Нали ти рекох, момина мале, не гради нова градина, ново цвете не ми засявай, ново цвете, нова градина. Ето, мале, дойде време, сватове дойдоха, цветето ти обраха, момата ти взеха. Ела се вие, превива, мома се с баща и майка прощава. Прощавай, тате, прощавай, много съм те, тате, не съдила и ядове създавала, а ти с доброта ме даряваш. До днес съм, тате, тебе слушала, от утре свекъра ще слушам. Прощавай, мале, прощавай. И хвала тебе, дето си ме носила 9 месеца на сърце и 3 години на ръце. До сега бяхме на едно, а от сега друго ще става. Обяда ще да си обядвам с свекър и свекърва, с зълва и дебри и по-стария търви. А ти, мале, цветето да ми поливаш. Заран с ситна росица, на обед с бистра водица, а вечер, мале, с сълзи. Прощавай, мале, прощавай, ама как се отделя жито от слама, тъй се отделя чедо от мама. Напред престъпяй, млада невесто, напред престъпяй, назад не гледай. Над момини двори мъгли се вдигнат, едната се вдигне, другата падне. Над момкови двори 2 слънца греят, едното изгрее, другото залезе. Я излез, майко Монкова, да си видиш какво добро иде. Добро иде, още по-добро води. Месец иде, деница води. Гълъб иде, гълъбица води. Син иде, мале, снахица довежда. Кога расната порасна момчето ти, мале? Скоро беше на скут го държеше. Скоро беше ожулено коляно с целувки лекуваше. А сега млад мъж е станал. От тебе се отделя, свой дом иска да създаде, свое огнище да има. И по сърце се е избрала стопанка. Дай, мале, въгленче от твоето огнище на двамата, от майчиното си сърце, двамата с него огън да запалят. Вземи част от вечния огън на живота, млада невесто, и помни, на този огън мъжът ти премръзнали пръсти ще сгрее. Този огън ще пали искри в очите и телата ви. Част от него ти ще предадеш на снаха си. Не позволявай дъжд да го гаси, пепел да го покрие. Огънът е вечен, но и хлябът е вечен. Затова вземи погачата Монкова, мале, която с много сълзи и радост си умесила. Захрани двамата с залък житейския опит, трудолюбие и любов. Днес събрали сме за сватбата. Уважаеми гости, виното за нас от древни времена е било свещено и сега ще помолим свекърът да поднесе на младоженците по глътка изкрящо вино. Днес, преди малко както почва, днес е еди с коя дата, часът е еди си кога. Тук се намираме на сватбеното тържество на еди си кого. Както в начало. 20. Да, Добър вечер, уважаеми дами и господа! Всички имаме удоволствието да присъстваме на сватбеното тържество на Хасан и Айшето. Кумуват семейство Димитрови, затова от уважение към младите да ги посрещнем прави и с аплодисменти. Часът е. Менделсон, колеги! 16 ноември 2014 година е щастлив ден за вас, скъпи младоженци. Защото днес е първият рожден ден на вашето семейство. И отправяйки се заедно към първата ви обща тържествена трапеза, минете ръка за ръка под тази трицветна дъга. Според поверието, дъгата носи щастие и всичко, което си пожелаеш под нея, се спътва. Каноел ми! Каноел! Аз ще ви пусна оригинална сватба.